Да заложиш на хибридите на Дюпон Пионер означава да си на печалба. Това е правило, което кооперацията в село Крушовица следва неизменно в продължение на 15 години, твърди председателят ти Васил Петров. Хибридите на Пионер се отличават с един добър старт още с поникването. Развиват се добре през годината. Пластични са, толерантни са към засушаване, към киши и в крайна сметка и добро опрасване. И в горещини, и в силни ветрове, когато пчелите по-не могат да опрасват, хибридите на Пионер са опрасени идеално. От периферията до центъра, понеже към центъра на питата, опрасването е по-слабо там, няма никъде празни семена. На 100% от площите, определени за отглеждане на слънчоглед, традиционно кооперация Съгласие дава приоритет на хибридите на Дюпон Пионер. Тази пролет тя ще заложи на слънчогледите PR64F50 и P63LL06. Според мен най-така добрият фактор е, че хибридите и при лоши условия, и при добри условия дават много добри резултати. Гъвкави хибриди са, при засушени условия също се отзовават много добре. И това е според мен един от, може би, така основните фактори да се спреме на ползването на хибриди от фирма Пионер. Хибридите са с висока масленост и при прибирането бързо отделят влагата. Доволни сме много, ще продължим да работим с продукти на фирма Пионер. На около 100 км в село Карайсен се намира друга стабилна във финансово отношение кооперация, чийто председател е Радослав Христов. В разговора ни с него той не крие, че дял в това има фирма Дюпон Пионер. Хибридите са наистина уникални, гарантиращи добро представяне, като отличително предимство при стрес от засушаване, агротехнически качества и превъзходно подобряване на добия. Много е важно това, разбира се. Сухоустойчивостта на хибридите на Пионер са от изключителна важност, тъй като тя може да се окаже основният гарант за избягване на значителни загуби от добия. Радослав Христов твърди, че хибридите на Дюпон Пионер помагат за развитие на устойчиво земеделие. Ето защо тази пролет ще засеят царевичните хибриди PR37N01, P9915, от които получил през миналата година близо 600 кг от декар. Около 4000 декара кооперацията ще засее с слънчогледовите хибриди на фирмата. През тази година ще заложим на слънчогледовите хибриди 64LE25, 64LE20, 63LL06 и 64F50. От 2005 година кооперацията в село Александрово работи с фирма Дюпон Пионер. От 2010 година използва царевичния хибрид PR37F73. Продължавам да работя с него. Той е много добър сорт, също така издържа и на суша. Миналата година от този сорт имах засади около 600 декара, средният добив беше 670 кг. Площите, предназначени за слънчоглед, Димитър Димитров ще повери на PR37N01.